Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Юлиан Попов повдига една тема, свързана с представянето на отбора на Алпин, в частност с онова, което виждаме от Естебан Окон. Според него той не е толкова добър пилот, колкото мнозина смятат, и той е очаквал, че в крайна сметка с връщането си Алонсо ще се представи едва ли не като Михаел Шумахер, ще направи едно-две добри състезания и Окон би трябвало да бъде като цяло по-силен от него, но това не се случва. Напротив, Фернандо изглежда по-стабилния от двамата. Логичният въпрос, който задава Юлиан Попов, е има ли място изобщо Окон във Формула 1. Значи, факта, че отбора на Алпин подписа нов контракт с него за следващите сезони и сам по себе си говори, че те разчитат много на френския пилот да бъде част от отбора, че вярват в неговия талант, в неговите качества и че разбират добре причините, поради които Естебан остана категорично в сянката след първите 2-3 състезания, в които блестеше, в сянката на Алонсо. Първо, Алонсо наистина е изключителен пилот, независимо от годините, в които се намира, и факта, че отсъстваше от Формула 1-2 сезона, прави много силно представяне, но в крайна сметка бъдещето е на Окон. Те много добре го знаят, защото те разбират, че Окон изпитваше сериозни проблеми с работата на колата във вида, в който Алпин я предоставиха на пилотите си през този сезон. Да, Фернандо е изключителен пилот и той може да се справи с някои проблеми, които, да речем, имаха в аеродинамиката, заради несъответствието на данните от тунела с това, което излизаше на пистата. Те направиха много промени по колата и Алонсо с огромния си опит и качество успяваше малко по-добре в част от състезанията, да речем, през май, юни, юли да използва автомобила, докато Окон беше с много проблеми, но те не бяха толкова свързани с скоростта. Но в крайна сметка оказа се, че не се чувства комфортно с това шаси. Смениха шасито за Силверстон, промениха доста елементи в колата и нещата започнаха да изглеждат по-добре. Да, окей, Алонсо пак се класира пред него на Силверстон, но Окон изглеждаше по-стабилен. Просто фактът, че той загуби също една година от участието си във Формула 1, някак си създаде и у него едно допълнително напрежение, някаква оплаха, че може всичко това да спре. И си мисля, че той не е разкрил таланта си. Аз не споделям мнението, че Окон не е този пилот, за който мнозина го смятаха. Спомнете си сезоните му с Перес. Изобщо има потенциал, който може да бъде разкрит. Може и да не се случи, нали, но не вярвам, че той е пък категорично разочарование. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.